Доктора, да спра да изпушим по една цигара, да се изтегли колоната. Искаш ли? И тук на бензиностанцията ще спра. За 5 минути да се изтегли колоната, да не се влачим зад нея. Няма кафета, няма да вземем такива работи. Само за 5 минутки спираме да пушим по една цигара с доктора и даже ще спра от другата страна е там.
Или даже е там, е там зад буса ще се пръпиш. Тук тия контейнери ма се притесняват. Не, не са взривим. Де знаеш ли? Не е така, че тракна с запалката и да светли цялата бензиностанция. Не пишат по туи. Ще го да напишат. Ще изключим и ние.